дойде с обичкия и почна да ги сече тополите, вика, скърши му се обичкията. Четири пати, вика, у канала пропадя. И аз му викам, немой бесимо, не им сече на лугито, толкова години се ги отгледовали. Не, що ги ебам, ги ги сечам, скърши му се обичкията и си отиде. Аз му викам, немой бесимо, не им сече на лугито, толкова години се ги отгледовали. Не, що ги ебам, ги ги сечам, скърши му се обичкията и си отиде.